Здравейте, прекрасни приятели! Включвам се с това видео, за да си поговорим за един много наболял проблем. И то е как да преодолеем паник-атаките. Това е проблем, който засяга както много млади хора, така и възрастни и не подбира възрастова граница. Какво е паник-атак? Това е състояние, в което организма се стяга и започва да изпитва различни състояния на физическо ниво, като се започне от сърцебиене, изпотяване, задушаване, стягане в гърдите, чувството, че умираме, проблем с дишането, клаустрофобия и се мине през целия кръг на физически заболявания, които реално не съществуват. Но няма как да се каже на мозъка, че това нещо не съществува, защото реално човек, който получава паник-атаки, го изпитва. Кои са начините, с които да преодолееме паник-атаката? Първо трябва да разбереме откъде идва самата паник-атака, т.е. причината за състоянието на паник-атаката. Най-вече това е стреса. При всеки го има този стрес, особено сега, когато сме в такова време, където непрекъснато ни бомбардират с различни неприятни неща. Въпросът е как да го понесеме, така че да може да излезнем от това състояние. Така, първото основно нещо е да разбереме какво ни е оплашило, какво ни е стресирало и какво ни е докарало паник-атаката. Обикновено това са състояния като смърт на много близък човек, развод, безработица, такива едни много обратни състояния в човешкия живот. Или просто много сериозен уплах изведнъж, рязко и на момента. Може да е примерно след операция, след тежки такива състояния, които идват в нашия живот и които по принцип всеки един ги има. Проблема е, че всеки има различен праг на чувствителност и на страх. При някой от най-малкото нещо се активира паник-атака, при други просто трябва време в момента, в който изведнъж рязко да я отключи. Какво е решението? Като човек, който съм минала през този период преди повече от 15 години, искам да ви кажа, че решението е, когато получите паник-атака, просто сядате, започвате да дишате с корема, бавно, да се отпускате и да пиете релаксифул. Защо релаксифул? Защото всичките антидепресанти, които се предлагат, те ще ви дадат облегчение за момента, но вие ще станете супер зависими от тях. В един момент тези антидепресанти няма да ви действат, а вие ще се чувствате супер зле. Колкото и да ги пиете, паник-атаката ще си идва и вие ще се завъртите в един омагьосан кръг. Затова сядате, започвате да дишате и респективно започвате да приемате от тинктура релаксифул. Това са едни от най-добрите български билки, които се предлагат в момента като комбинация за нервно напрежение, за тревожност, за потиснатост, за паник-атаки, за безсъние и за всякакви такива неврологични състояния. Когато се лекуваме с билки, минималният прием е 3 месеца, за да може да се натрупа в организма и да има някакъв ефект. Релаксифул е тинктура, която искам да ви уверя, че действа до 10 минути от накапване. Т.е. тя е концентрат, който е изключително бърз и който неговата роля е наистина да ви подейства моментно. Защото ние имаме клиенти, които са млади, прекрасни хора, които респективно им става лошо по улицата, става им лошо в метрото и няма кой да им помогне. И затова този продукт релаксифул е бързо действащ продукт, за да може човек, когато изпита такъв тип проблем, много бързо да си помогне сам, да не се чувства зле, защото по време на самата паника так човека и се притеснява, има чувството, че умира. В същото време всичките седят и го гледат странно, какво се е случило, какво му е на тоя, сигурно е наркоман или нещо от сорта. И самият човек, който преживява паник-атака, изпада в още по-тежко състояние, защото започват да се притесняват, че и другите хора започват да го гледат и да му се смеят. Затова, мили мои приятели, това, което мога да ви посъветвам е колкото се може хора, които имат такъв проблем, е да започнат лечение
И не на последно място да видите кое е нещото, което е предизвикало този стрес и е отключило тази паник атака. Ако трябва, минете още веднъж през същото състояние, ако го позволява. Примерно, ако сте се оплашили, да кажем, от самолетен полет, или ако сте се оплашили от зъболекар, от вадене, там няма да вадите още веднъж зъб, но можете спокойно да отидете и да си направите, примерно, почистване на зъбен камък, ако всичко с зъбите вече ви е наред. Тоест, когато още веднъж минеме през самия стрес и го преодолееме, тогава паник атаката изчезва. Това беше от мене. Прекрасен усмихнат ден ви желая. Бъдете здрави. Чао, до скоро. Обичам ви.